Здравейте хора, днес ще ви представя една приятелка, която ще се върти на люка и ще прави доста интересни неща. Но не само и тя. И аз ще направя доста интересни неща. Долу под описанието ще оставя линк към нейния канал. Сигурно сте посещавали канала. Не се съмнявам. Да започваме. Здрасти! Готово! Това беше от нея, а сега аз ще представя на нещо на парзавката. Хайде с мен! Съжалявам, но тук е малко слънчево, така че не знам дали виждате. Но съм сигурна, че виждате. Да, малко лошо. Мога да фокусираме тази камера. Защото ме навън се пак решава съм грешка. Ще да се пробира. Така. Сега ще представя как ще се кача на това нещо. Така. Стъпваме тук. Пак за тук. Пак стъпваме на най-долното. Оня си кръпката тук. Тадам! Сега ще... Готово е. Сега ще я представим също. Това е един клип, който е смесен с доста различни неща. Сега пък ще ви представим. Десет 11 причини. Не причините им. 10 предложения какво да правите в най-топлия ден. Хайде! Аз направо се спочих. Не сте ужасно топли хора. Сега да започваме. Първа е Гергана. Давай, Геню. Я ела на слънце. Оф, аз пък на сянка. Сега ще отида на сянка. Така. Някои от вас могат да познаят. Това е Пантеона. Хайде, Геню. Така. Първото предложение е, че можете да направите петиция на тревата. Сега съм аз. Моето второ предложение е да отидем на басейн с приятели и просто да ни на кеф. Сега, егете. Може да съберете цветя, да си направите венче, обаче тук около нас няма никакви цветя. Няма да. Няма. Да, хора! Да, хора, както моята приятелка. Да, хора, както моята приятелка каза, тук около нас има само зелена трева. Така, другото е да караме колело. Четвъртото предложение е, че може да карате кънки, ролери и ховерборд. Другото предложение е да отидем на пикето и примерно да седнем в някое парче.
приятели или да се разхождаме по поляните.